Продължаваме в мрежата. Професор Йонко Мермерски ще коментира защо е крайно необходимо вече да се облекчават мерките и ограниченията в пандемията с коронавируса. Здравейте, професор Мермерски. Добър свят за вас. Откъде се включвате сега в ефира ни? Ами аз в дома ми в момента в Вашингтон се намирам и просто сравнявам с вас по отношение на мерките при нас, смисъл при нас в България и при нас в САЩ. Да. Така че ако кажете на къде да почнем с коментара. Ами да видим какви са примерите в Съединените щати сега. Вече няколко щати отварят магазинчета, фризьорски салони, фитнеси. Това не е ли прибързано? След като починалите с COVID надхвърлиха 50 000 за цялата страна. За Съединените щати говорим. Да, конкретно случая, за който говорите, това е щата Джорджия, все пак САЩ са федерална държава на цял континент. И дори президента Тръмп, който е доста така агресивно, иска да се мерките, в смисъл да се смекчат мерките, беше недоволен от това, което губернаторът на щата Джорджия направи, защото той не спази тези ръководни принципи, които посочи Доналд Тръмп и неговия екип преди около седмица и ги разпусна така доста повече, отколкото с федералните насоки предпоставяха. Искаш да кажеш, че има щати, които самостоятелно взимат решения и това не се харесва на централната власт, така ли е? Да, но смисъл е такъв. Всеки щат... На федералните. В федералната структура всеки щат решава сам за себе си. Губернаторът отговаря за щата. Mm-hmm. Може би подобно е на това, както е в Европейския съюз. Всяка държава, все пак, като част от Европейския съюз, има общи правила, които спазва, но и сега тя за себе си има свое законодателство и свой президент. Извинявам се, тук не мина една кола покрай менета, не знам колко се развали аудиото, но в мисълта ми беше, че по принцип Доналд Тръмп е доста агресивен по отношение на това да се намалят мерките, т.е. да се облекчат, защото има един баланс, който трябва да се спазва между щетите от самата пандемия и от болестта и щетите, които в момента се нанасят от мерките, защото те са прекомерни спрямо това, което започва да става ясно и да излиза наяве, че мерките са прекомерни и причиняват повече щети, отколкото самата болест. А това ли е сега тревогата, която надделява в Съединените щати? Ами то че мерките и е ограниченията причиняват повече щети от COVID. Това започва да става ясно. Това не беше... започва да става ясно, защото моделите, които използваха статистическите, започнаха да показва, че първо се очакваше 2 милиона, че ще бъдат мъртвите следствие на COVID, след това слезе на 1 милион, на половин милион, на 100 до 200 хиляди и сега в момента се очаква общия брой да бъде 60 хиляди. Както президента каза, дори една смърт е много. Но когато следствие на тези мерки, които се получават, има вече около 20 и няколко милиона души, които са подали за помощи за безработни. Когато започва да има домашно насилие и започват хората да се самоубиват, вследствие на това, че са загубили бизнесите си, тогава започват дори в човешки живот щетите, които се получават в следствие на... Тук се извинявам, че моето куче нещо видя комшиите и започва да става интересно. Но когато щетите и заболелите и страдащите, дори само медицински... Спри! Дори медицински да се получава така, че медицинските болестите и смъртните случаи от други заболявания следствие на мерките, като надвишат тези от COVID, тогава започва да има баланс, който трябва да се търси дори в това отношение. Има ли сега обществен натиск в Съединените щати да се облекчават мерките и ограниченията? Многобройни ли са протестите? Защото знаем, че има такива протести в тази посока. Започнаха те да полагат по конституция. Така че дори се започнаха да се завеждат дела срещу губернаторите, като например губернаторката на Мичиган беше въвела пък съвсем безмислени и ограничаващи мерки. Например, ако пазарувате за храна,
но решите да си купите и цвете, една сексия с цвете, не ви се разрешава да купите цветето. И тогава вече на тези хора им дойде в повече, защото вече 39 дни става тук в САЩ, откакто, нали, е затворено. Добре, но в момента, професор Мермерски, Съединените щати са на първо място по брой случаи. Данните за смъртността, как се приемат, как се тълкуват от учени, от специалисти? Значи, първо, причината за това е, че в щатите са направени най-много тестове в сравнение с следващите 10 държави взети заедно. Тоест, колкото повече тестваме, толкова повече ще са смъртните случаи. Тоест, статистиката не отразява на глава от населението по-голяма смъртност, отколкото в другите държави. Да не говорим, в Китай, не знам дали забелязахте, първо дигнаха с 50% броят на първоначално. Те ги коригираха данните, това е така. След което даже сега още 100 ги дигнаха. Също излезоха данни, че за 60 в провинция Луха 60 000 кремирания има, за които не са отчетени по какъв начин са починали и които изобщо не бяха отчетени първоначално, сега ги откриха. Тоест, предполага се, че това са 60 000 само в тази провинция починалите от COVID, защото тях първоначално са ги крилите. Първа там ще се започва една голяма борба за това китайците да бъдат прозрачни. Тъй като сам насочихте вниманието към Китай, да ви попитам също за произхода на вируса. Какво се коментира? Какви са внушенията около лабораторията? Споменахте и Ухан конкретно. Какви версии се разпространяват? Тук нека да ви се похваля малко. Какво най-вече достига до американците като информация? За всичко, което се случва с пандемията, с вируса, с неговото появяване? Тук малко ще се похваля, макар и нескромно, че още края на януари, началото на февруари, дори по български медии, включително мисля, че и при вас, имах хипотезата, че поради близостта на лабораторията до мокри или лаборатории в Ухан, които се занимават с геноинженерство и особено специално гени, и тяхната близост до тези така наречени мокри пазари или открити пазари в Китай, има много голяма опасност и вероятност това да се е случило. Сега това се потвърждава и от разузнаването в САЩ. Това вече не е версия, а е самия факт. В момента даже се уточнява по-скоро дали вирусът е изпуснат по неглижираност или по невнимание от страна на работещите там. Било то учените или било то обслужващ персонал, който поддържа хигиената в този Центъра за вирусология в Лухан. Това, което казвате вие, там се налага като факт, така ли е? Буквално като факт вече се посочва. Не се говори за злонамереност, а се говори за това, че има история в това отношение. От 14-та година на тази лаборатория е бил отнето финансирането, защото САЩ също участват съвместно с Китай в такива изследвания. Целта по принцип на тези на тази работа с вирусите, те да бъде направен супер издържлив вирус и той след това да бъде унищожен и по този начин със средствата, с които унищожават или лекарствата, или съответно това не са антибиотици, по-скоро това са, защото е вирус, това са вещества, чрез които ги унищожават, да бъдат много потентни и в случай на заразяване да могат ефективно да се лекуват хората. Но когато се изпусне един такъв супервирус, да го наречем, той много лесно, както се вижда в момента, може да... Нивото на заразяване е много високо, коефициента 6, значи един човек може да задави 6, ако не те вземат мерки. И по принцип две са версиите, които се... Считат тук, че е изпуснато. Единият поради слабите нива на контрол и дезинфекция при излизане от работните от лабораториите, а другия вариант е считат, че санитари, тези, които поддържат чистотата, са взели прилепи, но не са, които вече са използвани за експерименти и са ги продали на пазарите. И двата случая са довели до който и да е случай, те е довел именно до тази пандемия. И това ли са версии, в които американците са склонни да вярват най-вече?
Те самите го твърдят. Аз казах ви, моята хипотеза беше, че от близостта на лаборатория с тези пазари... Имам предвид професор Мермерски, аудиторията в Съединените щати, не специалистите. Ага, аудиторията... Ами да, по принцип, когато излезат хора и представители на държавата и на разузнаването и го споделят като вече реално твърд факт, с изключение на конкретиката по това как е изпуснат, вярват, да. А какво е развитието в скандала, който президентът Тръмп се опитва да разпали около забавената, според него, реакция от страна на Световната здравна организация към пандемията? Ами то не е скандал. И в смисъл, той не се опитва той да го разпали, той просто реагира адекватно, защото не е единственият тук между сенатори и между законодатели. Даже има два или три от щати, май станаха три вече, щатите, които завеждат дела срещу Китай за щети. Включително... Единият е Мисури. Да, единият Мисури, не искам да ги цитирам, за да не взема, защото в момента следа в кои щати... Това е най-важното. Да, има щати, които завеждат дела срещу Китай. Така, да. Има и щати, които завеждат дела срещу губернаторите си за мерките. Затова не искам да кажа имена, да не ги сбъркам, че тази сутрин ги разглеждах. Но също така разбрах, че и канцлера Меркел също така намекнала или също иска да заведе дела срещу Китай. Наистина причината вече е ясно откъде е тръгнала. И независимо от това дали е следствие на неглижиране на проблем, много е малко време това да е нарочно, да се изпусне такъв патоген. Но каквато и да е причината, тази също така мерките, които СЗО беше станал пиар на Китай и дълго време се потвърждаваше тяхната версия, че това не е заразно и не се предава от човек на човек, при условие, че се е знаело, че е заразно. Всъщност от Ухан летяха самолети по целия свят, но Ухан беше затворен за останалите провинции към Китай. Тоест тук, ако погледнем съвсем елементарно логично, това са факти и може да се потвърдят с това какви полети е имало до и извън провинцията от целия свят. А всъщност той е бил затворен за Китай. Това е доста голямо доказателство и то много голям мащаб за това, че Китай се знае ли, че трябва да се пазят от този вирус, техните другите провинции, а всъщност не са предпазили света в името на това да си запазят икономиката и да не пострадат. И така, тъй като ръководителят на Световната здравна организация Гебриесус беше заподозрян в пристрастие към Китай, това ли е убеждението сега сред американската общественост? Да, много хубав въпрос. Дори не убеждение, това е твърдо прието, защото с факти точно, че още на 7 януари се е знаело и той е знаел за това, че това е заразна болест, която се предава от човек на човек. На 14-ти се е срещал с ръководителя на Комунистическата партия на Китай, Зинпи. След това... Президента на Китай. Той и на Комунистическата партия мисля, но както и да е подробност. Но в края на месеца януари, когато Доналд Тръмп наложи първата забрана в света на държава, която забрани на китайски самолети и превозни средства, кораби, да идват в САЩ, тогава Гебреесус го обяви Тръмп за ксенофоб и за расист. Така че по-голям пример от това да сътрудничиш и да с Китай в момент на такава заплаха за целия свят, а при условие, че отговаряш за здравето, нали, в кавички, дори да не в кавички, буквално отговаряш за здравето и за предотвратяване на пандемии. И в същото време, професор Мермерски, Доналд Тръмп продължава да си навлича критики, дори на смешки, защото и тук по подобен начин бяха приети негови думи, от които излиза, че е предлагал вирусът да се бори с инжектиране на дезинфектанти. Неправилно ли е цитиран Доналд Тръмп, както твърди самият той? Тук отново и за пореден път вие цитирате CNN, който реално това е пропагандна машина на демократическата партия тук в САЩ. Те извадиха от контекст това, което той каза. Със своя щаб са обсъждали различни варианти на това да се
предотврати да се убие вирусът. Имало е дискусии за това как с насочена лъчева терапия, т.е. с различни изотопи, може да бъде унищожен, защото главно се вижда, че в дробовете нанася щети. И по принцип това, това са били общи дискусии. Това, което той посочи, аз видях видеото и го гледах, за него казване извадено от контекст, приписано му е, че той предписва лечение, но това не се, въобще не бива да ви очудва, защото в момента на CNN, например, Крис Куомо, един от техните водещи на шоута, вече два дена предаваше от мазето си как той се изолирал, защото е болен и е положителен за COVID, след което него го видяха по улицата в същите тия дни, в които на всички се караше, че трябва да се пазят и даже пита, че е заразил двама-трима души, защото се е влизал в физически контакт с тях. Така че на тази специално мрежа изключително често се улавя в разпространение на фалшиви новини и вадене на цитати от контекст. И сега според вашите впечатления в Съединените щати, сред хората, които са около вас, които вие имате възможност да наблюдавате, а и да, като следите репортажите, телевизионните, какво надделява като настроение в тази страна, от която вие се включвате сега? Съзнанието, че е крайно необходимо да заработи отново икономиката или страхът и предпазливостта все пак? Със всеки следващ ден става ясно, че мерките, които взеха, са както тук, така и доста голяма част от света, са доста така тежки. И разбира се, никой не иска да има опасност за хора да пострадат, но започва да е посоката и настроението да е в това да се отпуснат. Между другото, само да посоча, там, тъй като за Доналд Трамп какво се говори и какво се отчита в България. Планът, който федералният той предложи, беше много разумен, защото на всеки две седмици, сега в момента сме първата фаза от него, се предвижда поетапно и леко разпускане на мерките, като продължават да се спазват правила определени за социално дистанциране, за начин на ходене с маски, спазване на дистанции, дезинфекции. И при края на всеки две седмици ще има реевалюация или преоценяване на ситуацията и ще се минава в следващата фаза. Тоест, това не е да скочиме сега всички, да тръгнем по ресторантите и да седнем заедно и да всичко да бъде както преди. Това ще бъде процес. Така че след около 3-4 дни приключва първата фаза, като отново да посоча, тук са 50 държави, 50 щати са. Всеки един щат е в различно положение. Нью-Йорк и Калифорния са в съвсем различно положение от щатите, които са средните щати и Невада, където е много по-малко населението на много по-голяма площ. Така че всеки един щат и губернатор прави своя избор, но посоката и настроението като цяло, както между хората, с които контактувам, така и в ефир това, което следя за другите щати, е, че хората първо са нетърпеливи да се върнат към някакъв по-нормален начин на живот, да започнат и да работят, защото много малки бизнеси фалираха, а това все пак е гръбнака на икономиката в САЩ. Благодаря професор Мермерски за този коментар от Вашингтон за ефир за телевизия България 24 и предаването в мрежата.